Нека разгледаме как можете да инвестирате в интелигентните портфейли на Cryptomat само в няколко лесни стъпки. Първо, влезте в своя Cryptomat акаунт. Кликнете върху кутиите в долния десен ъгъл и изберете интелигентни портфейли. Изберете портфейл, отговарящ на вашите инвестиционни нужди. В този пример ще използваме равномерно балансиран крипто. На тази страница ще видите разбивка на портфейла, включително кои точно валути са включени, предишните резултати на портфейла и разбивка на свързаните такси. Когато сте готови да инвестирате, натиснете "Инвестирай сега". Можете да изберете дали искате да инвестирате еднократно плащане или да настроите автоматична повтаряща се покупка. В този пример ще настроим повтаряща се покупка. Изберете честотата, с която искате да инвестирате. Седмично, двуседмично или месечно. И деня искате инвестициите да започнат. Кликнете върху "Потвърди". Въведете сумата, която искате да инвестирате. Минималната сума е 50 евро. След това изберете вашия метод на плащане. Ако имате запазена кредитна карта, можете да я изберете или да въведете данните на нова кредитна карта. Кликнете "Вижте инвестицията". Прегледайте вашите данни и кликнете, за да потвърдите. След като плащането бъде обработено, вашето портфолио трябва да се появи във вашия акаунт. Тук можете да видите подробностите за повтарящата се покупка, която сте настроили. Редактирайте инвестицията или я анулирайте, ако решите. Това всичко. Така управлявате вашите повтарящи се покупки в интелигентните портфейли в мобилното приложение.